както стана ясно, в понеделник ще стане ясен как ще се промени съставът на Министерския съвет. Какво ще се случи на предстоящия коалиционен съвет между ГЕРБ и Обединените патриоти, ще разберем от лидера на Атака Волен Сидеров, който пристига специално от морето, за да участва в предаването. Здравейте! Здравейте! Сега, направо директно към въпросите, че да имаме време за всичко. Трябва ли и трите оставки на министри да бъдат приети в понеделник? С каква позиция отива Атака, защото вие участвате тримата лидери в този коалиционен съвет, с каква позиция отива Атака за това заседание в понеделник? Аз да кажа само, че последния коалиционен съвет, миналия понеделник, последния понеделник беше доста драматичен. Какво имам предвид? Аз там не спестих много откровени и критични нападки. Ще кажа точно за какво. Аз мисля, че няма смисъл да не изнасяме пред хората за какво говорим, защото 4 часа колегите, журналистите, камерите чакаха долу, за слезем да съобщим, ще се разпадне ли властта или не. Ние слязохме и казахме, че ще продължим напред. Но забелязахте, бях аз така натоварен, аз и Цветанов да говорим главно, като парламентаристи. Но сигурно сте видели, че аз го казах с доста стиснати зъби. Какво имам предвид, че не бяха решени редица въпроси в коалиционните отношения. Не бяха решени въпросите, може ли един човек да излезе и да каже, цитирам, едноличен стил на управление на Борисов. Това е декларацията, който този стил и смяна на кадри ликвидира държавността. Това е официална декларация на НФСБ. Сега, на тази декларация на НФСБ аз не можах да разбера защо тя е от 2 септември. Защо 19 човека без Борисов и без Симеонов в кабинета са 19 души. Защо те не станаха и не казаха дали работят под едноличното управление на Борисов с палка в ръка, образно добавям, и това рушили, ликвидирали държавността, както се казва, не в разговор в коридора, в официална декларация на една от партиите, която е в управляваща коалиция. И ви превърнаха в Зорлен в адвокат на... Не адвокат. Аз бях длъжен да кажа, че така не може да се говори. Ако кажеш такова нещо и си вицепремиер, защото лидера на НФСБ, който застава за тая декларация, е вицепремиер, то тогава излиза много логично въпросът. Ти какво правиш в това правителство? И го зададох и го казах. И какъв беше отговорът? Ако сте задали този въпрос, какъв беше отговорът? В самия съвет също го зададох този въпрос и го поставих. Отговорът беше общо взето от колегите ми, имам предвид и Каракачанов, и Борисов, Цветанов, Влади Горанов, Владислав Горанов беше също финансовия министър. И от тях се чу така едно нежелание за всякакъв вид отегляния на който и да е било от правителството от страна на патриотите. Тоест аз останах сам в желанието си да се поставят принципно нещата. Ама Валери Симеонов каза ли пак, че еднолично управлява Бойко Борисов? Той си поддържа декларация. Той не е отеглял тази декларация. Не сме видели друга декларация, която да казва анулираме декларацията от 2 септември. Значи тя остава в сила. Тоест, една от партиите има недоволство и то много силно. Тук е целият текст. Имате го всички. Добре, между другото... Грубо се меси в... Значи, началото на разговора... Те посочват премиера като човек, който грубо се меси, нарушава споразумение, конституцията, в разрез с конституцията и също време стоят в това управление. Това не е логично. Обяснява, че ако има притеснение, че ако Валери Симеонов излезе от правителството, коалицията си заминава. Кой е казал такова нещо? Защо? Нима. НФСБ и Валери Симеонов са влезли в властта, за да бъде той вице-премьер. Нима те са направили тая коалиция, за да бъде вице-премьер, защото аз чух много от такива коментари. Ма той, ако излезе от властта, то неговите 8 депутати ще станат опозиция. Защо? Нима. Те са там в парламента с една единствена цел, лидерът им да бъде вице-премьер. Ако е така, значи това не е патриотизъм. Може да го наречем всякак, но не е патриотизъм, не е желание България над всичко. Какво пречи, аз предложих следното. И в съвета го предложих и пред колегите при да вляза на заседанието. Предложих да направим смяна в Министерски съвет. Друг вице-премьер да бъде излъчен от Обединени патриоти. Кой? Показахте ли име? Не, не съм казал име, защото... Искахте смени Валери Симеонов. Да, това го казахте още като влизахте. Да, защото за мен е изключително противоречие, ако щете психологически, да бъдеш вице-премьер с премьер, който нарушава конституцията, диктатор, сатрап, Иди Амин, Калигула, Пол Пот и така нататък.
и руши държавността. Добре, какво правиш там? А сега ще излизаш, потвърдите ли желанието си Валери Симеонов? Започваш партизанска война да свалиш властта, за да сложиш истинско, хубаво, демократично, да, красиво управление. Ще потвърдите ли искането си Валери Симеонов да бъде освободен на предстоящия в понеделник коалиционен съвет? Това мое искане беше отхвърлено от коалиционния съвет, т.е. не беше прието. И в такъв смисъл... Кой беше против? Ами, Каракачанов, като част от тройната коалиция на патриотите, не се съгласи с това. Не е било уместно в момента. Борисов също изрази несъгласие, защото промените той ги приема като знак, че нещо се руши. Както преди малко казах, те опасява се вероятно. Сега се разбирам. Тегото положение е сложно. Той трябва да балансира между една коалиция от патриоти плюс ГЕРБ, да се съобразяват така нататък, но в крайна сметка аз говоря за нещо друго, за нещо принципно, не за разправия аз или Симеонов да се разправяме по-нежно. Не. Тук става дума защо 19 човека от Министерски съвет не застанаха и не казаха: извинете, господин вице-премьер, това, което говорите във вашата декларация, не е вярно. Да го кажат принципно, да го кажат ясно, а те се спотаиха. Аз питах Цветанов директно: господин Цветанов, вие защо не отговорихте на тази декларация? Защо не защитихте, дето се казва, и лидера си по този начин? Защото иначе излиза, че всеки може да го посочи и да каже: бе, този е самовластен господа, не е за първи път. Борисов не искам да го виждам. Борисов е... Това са заглавия за Валери Симеонов. Борисов се държи като самовластен властелин. Значи това са от различни периоди, от декември миналата, 14 декември миналата година до ден днешен. Непрекъснато има някакви такива обвинения. Добре, как накрая човек да не запита: добре, ти какво правиш това правителство? Отегляш се, след като не ти там, не ти... Аз пак да кажа, вие продължавате ли да смятате, че Валери Симеонов трябва да излезе от това правителство? Не аз, той самия трябва да го предложи, защото... Как... Е, той няма да го предложи. Добре, очевидно. Как стои там в дясно, точно в дясно, до един диктатор, до един самовластен господа? Как стои така? Как понася това нещо? Това е мъчение. Лесното е да се отърве от това мъчение, да излезе и да каже: аз повече не мога да се мъча. Вие да не искате да му седнете на място? Под диктаторската палка на един самовластен господар. Не, аз не искам да му седна на мястото. Аз още в началото, когато правихме преговорите, казах ясно, че моето място е народен представител, такъв какъвто съм от 2005 година. А моите двама колеги тогава, сега не знам дали да си направя разбор на мисленето, дали някъде не съм сбъркал, моите двама колеги ги предлагам за вице-премери да бъдат присъствието на Обединени патриоти. Оттам нататък обаче непрекъснато напомнях, и тук това сторио съм го казвал, и на други места, още от декември миналата година, по повод лифтовите лещеш, плана за Пирин, който си помните, че беше прият също така с един ултиматум. Сега, ако не се приеме до 31 декември, ще видите какво стане. Както сега беше на ФСБ. Да. Така. Добре, сега... След което прокуратура и съд отхвърлиха този план. Да. Добре. Нареждат се много такива неща. Ангелкова е враг на народа. Тя е много лоша. Трябва да дадем на прокурор. Даваме я на прокурор. Прокуратурата казва: няма данни за нарушение. Какво правим? Завъртя се един слух, че... Поема ли се отговорност? Завъртя се един слух, не може, че... може човек само да ви каже, че моето мнение е принципно. Не може да хвърляш обвинения, да лепиш черни печати, да говориш каквото си искаш, да казваш: Атака са лобисти, те приемат лобистки закони. Законът за горевата е отвратително лобистки, а този закон за горевата е прият, подписан от 4 души от НФСБ. И така нататък. И това да минава. Не можеш да застанеш с декларация и да кажеш: ние се управляваме, държавата се управлява от едновластен господар, който е едноличен, а седмица преди това да си предложил за шеф на метрологията Кирил Вонов и самовластния господар да ти е угодил. И други назначения, ако направи един списък с предложените от НФСБ, ми това са замминистри на здравеопазването, на транспорта, на социалното, на кои ли не е още министерства, плюс областни управители, плюс шефове на агенции, дълъг ще бъде списък. Е, не разбирате. Между другото, на този фон да кажеш, че Борисов еднолично... Вие какво правите тогава в коалиция с Валери Симеонов? Аз съм в коалиция с Валери Симеонов, защото през 2016 година за президентските избори, като опитен политик, като най-опитният от тях,
И като човек, който има основание да каже, послушайте съвета ме, ще видите, че няма сбъркате, им предложих обединение. Обществото го искаше това нещо. А сега свършва ли времето на това обединение? Сега това обединение минава през един тест. И ние трябва да разберем, ще остане ли това обединение, защото и Симеонов го говори навсякъде. На евроизборите нямало да се видим заедно. Аз отдавна поставях този въпрос, накрая получихме отговор. Той има други намерения. Какви са те? Нека да кажем, но няма да сме заедно. Тогава, вашия въпрос, ще остане ли това обединение, стои все по-остро. При положение, че това обединение е под съмнение, какво става с голямата коалиция? При всяко обединение, при всяко коалиране, по-малкият партньор рискува да се обезличи. Това го знаехме много добре, когато влизахме в коалиция с ГЕРБ. Ние знаехме и Борисов какъв е, как действа. Не може да на година и половина след това да казваш като откритие Магеланово, премиера е едноличен и нас. Добре, това е ясно. Така, идва ли края на Обединените патриоти, ако Валери Симеонов... Всичко това зависи от колегите, с които сега в понеделник ще се съберем на коалиционния съвет. Аз се опитвам да им кажа какво трябва да се направи. Добре. Аз им го казвам, ако те не са достатъчно умни да разберат, че послушат ли ме, ще продължим успешно, то тогава може да дойде края. Има 8 минути. Искам в много кратки такива отговори да получавам, защото няма да имаме време, пък искам всичко да питам. Смятате ли, че трите оставки на министрите Николай Нанков, Валентин Радев и Вало Московски трябва да бъдат приети? И трите? По този въпрос също имаше декларации. Когато се появиха тези оставки, моментално излезе лидера на ФСБ и обясни, че не е съгласувано с тях. Аз добре, оставете го този... Ама няма как, аз отговарям. Защото... Да. Въпросът е, вие смятате ли, че тримата трябва да напуснат правителството? Аз още тогава казах, че премиера е в правото си да определя с кого да работи. Това са три министерства, които са от квотата на ГЕРБ. Той има право и да приема оставката им, и да предлага нови хора, разбира се, съгласувайки с нас, което той обеща. Така че тук няма никакво разминаване. Защо непрекъснато изглежда, че опонирам коалиционния си партньор? Защото той излиза с непремерени декларации, с необмислени декларации. Аз съм принуден да го вкарам в релс. Склонни ли сте да подкрепите? Няма никакъв проблем да се приемат оставките на тези министри, няма никакъв проблем да се направи ремонт на кабинета, едно обновено правителство на есен, обаче целият въпрос е в името на какво? Отделният министър ще се сменят. Добре. В името на какво? Тук вече пак предлагам и ще изисквам да се поставят приоритети за действия на изпълнителната и на законодателната власт. Не да се занимаваме с закон за изменение на територията. Ето го, ако оставите една-две минути да го обясня, пак ще кажете, че се разправяме, но не е така, защото ето заради тези един такъв закон се поставят ултиматуми. Ако това нещо не се приеме... Това за кабелите ли говорим? Това е ЗУТ, закон за устройство на територията. Ама много кратичко, защото не искам да пиша. В който закон има една поправчица, алинея първа на член 151, се създава нова точка. И се казва изграждане на физическа инфраструктура, предназначена за разполагане на кабелни електронни съобщителни мрежи, влиза в... 151 казва да не минава през разрешение облекчен режим. Значи създаваш... Вие подозирате, че това е във връзка с кабелната мрежа на СКАТ, така ли? Не, аз нищо не подозирам. Аз обяснявам защо това нещо се бавя в групата и защо сега искат моята смяна като ръководител. Заради този проект? Заради този още няколко други, но този е достатъчно. А това обвързано ли е с инфраструктурата на СКАТ? Това е обвързано с всеки, който има такъв бизнес. Вие може да си отговорите сам какво представлява СКАТ и дали има. А тук въпросът е, че не аз. Тук ще има обществена реакция. Добре. Тук ще има хора, които ще ми кажат, значи ти прокараш тези закони в услуга и в конфликт на интереси. Има вече 5 минути, затова искам да ви питам. И аз затова ги бавя и затова съм лош сега. И затова на 3 септември на пресконференция Валери Симеонов, Борис Ячев казаха, че трябва да има промени на парламентарната група. И да заповядат Симеонов да се върне в парламентарната група, да направи колективно ръководство и да прокарва закони, които обслужват фирми. Да говоря за... Определени фирми. Да говорим за понеделник. Но аз това не мога да участвам. Добре, разбрах. За понеделник. Вие склонени ли сте да ревизирате подкрепата си за трите оставки, ако министър-председателя и някои от коалиционните ви партньори се убедят от браншовата подкрепа в някои от министрите и тези оставки бъдат оттеглени? Или
Или какво? Но кратичко наистина, защото имам наистина петли. Той е капитан на отбора, на неговите хора. И ако каже, аз приех, при него се комбинира най-много информация. Точно за това казах още в първите минути, когато излезе тази новина, че при него се комбинира информацията, ние не може да претендираме да се гласува всяко нещо с нас. Няма и време. Нещата са динамични. Така че ако той гледа, преразгледа нещата и каже, примерно, този министър, външни организации, така, ще си усложня положението, ако направим приемем оставката му. Добре. Аз ще се съглася с него, защото той преценява по-добре. Има по-добрата гледна точка, за да прецени. В случая той съгласува, той иска нашата консултация, но аз не разполагам с неговата информация. Затова ще се доверя. Добре. Сондирани ли са с вас имена на заместници на министри, които са подали оставки? Не сме говорили за заместник министри, които са подали оставки. Какво мислите за Малина Крумова? Или не знам за такива. Малина Крумова имаше режисьор такъв, ако е съпадение на... Заместник е регионален министър. Какво мислите за нея? Коментирано ли е името за ресорни? На коалиционния съвет последния не е ставало още дума за... Добре. Румен Гечев твърди, че зад тези оставки се крие някакъв сблъсък между Цветан Цветанов и Бойко Борисов. Вашето мнение какво е? Има ли нещо вярно в това? Трябва да ви кажа, че господин Цветанов все по-често не ми отговаря на въпроси, които аз задавам открито и в коалиционния съвет и по медиен път. Въпроси, които имат основания. Цветанов така някак си обича да работи без да като че ли как да го кажем създавайки паравръзки. Да го кажа най-дипломатично. Забравете дипломатичния език и кажете какво значи. На коалиционния съвет аз го питам нещо, той не ми отговаря пряко. На коалиционния съвет аз казвам няма ли да реагирате на декларация, която каза, че вашия премиер е едноличен сатрап? Той не ми отговаря пряко. В същото време някак си прокарва медийно, на следващия ден беше в едно участие, където някак си прокарва внушение, че може да се смени и друго министерство. Имам предвид за туризма. Така. Което не е обсъждано на това. Вие съгласен ли сте с подобна рокада? Защото се завъртя един слух в действителност, че Николина Ангелкова, слух казвам, че Николина Ангелкова ще бъде заменена и някакви слухове пак спрягат Валери Симеонов като министър на туризма. Той отрича. Когато се появи този слух, директно разговарях по телефона с премиера и питах дали има нещо вярно. Той каза, че няма нещо вярно. Като отричен слух, партенка, всички тези неща казваме, ще ги обсъдим на всички промени, други, освен оставките, ще ги обсъждаме заедно. Същото време, обаче... в плана има ли други промени за понеделник на коалиционния съвет? Други промени, освен тези три? Не знам да има. На последния съвет не сме обсъждали туризма въобще. Въпреки това, на следващия ден, по-моему за Цветанов, питате и коментирате мнение на Гечев. На следващия ден обаче господин Цветанов, без никой да го пита, излезе в едно телевизионно студио и каза, Ангелкова била предложена от Валери Симеонов нещо такова. Тоест, той подсказа, че Валери Симеонов може да изтегли, да иска нейното изтегляне. А основание за такова нещо няма. За смяна на министъра. Да разбирам, че ако се обсъди Николина Ангелкова в коалиционен съвет в понеделник, вие ще бъдете против нейната смяна. Аз съм против промяната на поста на министъра на туризма. И още повече, че за цялата офанзива срещу Ангелкова, през последните месеци, година вече да кажем, стоеше едно ядро от хора от туристически бизнес-хотелиери, в центъра на което беше Ветко Арабаджиев. Не знам дали това е известно широко на хората от медиите, но това ядро нападаше Ангелко, защото Ветко Арабаджиев на тези хотелиери им бяха отнети определени концесии и те търсеха реванш. И тези хора, да, Ветко беше в това ядро и го движеше, така малко от дистанция, но го движеше. Имам доста информация по въпроса. И сега това ядро продължава да настоят. Тази група от хора продължават да настояват за смяната на Ангелкова, за да си сложат свой човек на туризма. Примерно някой съветник от политическия съвет на вице-премьера. На вице-премьера Валери Симеонов? Да. Там има съветници, които са претенденти за поста. Кой? Георги Николчев, например.
един слабо известен хотелиер, бил е на времето сам министър, но в момента е човека, който много активно движи всички атаки срещу Ангелкова и желанието да бъде завзета тази позиция. Аз съм против, защото вече видях с очите си... А правите ли връзка между Ветко Арабаджиев и Валери Симеонов тогава, че нещо тези пара връзки... Направи връзка... Само 3 секунди имаме между, вече. Между тези, които нападат Ангелкова и Ветко. Те бяха свързани. Дали там сред тях е Валери Симеонов, не знам, нека хората да решат сами. Добре, да ви питам за последно... Аз съм против, да кажа с две думи, против промяна на поста туризъм министър, защото се убедих с очите си, че там се вършат много поразии в момента и ако това се, тази смяна бъде позволена, тия поразии ще позволят, ще продължат просто много, много, много... Разбрах. Цецка Цачева, ама само с едно изречение. Цецка Цачева, обмислено ли е да бъде... конституционен съдия, кандидата... Не сме разговаряли до момента въобще за Цачева в никакъв план. Очаквате ли други министерски рукади да се предложат в понеделник и с това приключва? Ако трябва, ако има аргументи, Борисов аргументира много ясно винаги промените, така че ако трябва промени, може да има и други промени. В това няма, ще завърша с това, няма нищо фатално в това. Важното е в името на какво се правят, какво ще върши правителство. Дали следващия сезон ще работим за повишаване на доходи, на пенсии, както обещахме, полиция в населени места, икономика да се развива, енергийни проекти, България да дръпне напред. Благодаря за този разговор. Накрая да обобщя, 35% от гласувалите в моята анкета във Фейсбук, има ли сили БСП да свали Бойко Борисов от власт? 35% отговарят да, 65% казват не. С това се разделяме. Ще се видим отново следващата седмица. До скоро.